Да видим това Peugeot сега. Оп. Така фолио. Оригинална работа. Леле, красота. То направо да ти дойде да го пиеш това масло, гледай каква красота. Леле. То затова му е толкова хубаво на това Peugeot, вече той 20 000 км с това масло. Направо се чувства прекрасно. 3,75 събира. Тук много икономично ще дойде. Още ли ще му трябва? Ето, приятели, когато искате и вие да си обслужите вашите автомобили по най-перфектния начин с това златно масло, ето, Авеа. Това е марката. Вече предполагам, вече всички знаете, но сега пак да кажем. Да има някой, да не би да има някой не разбрал. Ето и табелчица оригинална. Професионална работа и